Така, здравей, скъпи приятели! Отново ще посетиме магазина на А1, че се обърках нещо. Продължение на репортажа от вчера. Значи пускам репортаж, а не излъчване на живо, защото Фейсбук вече започват да трият клиповете излъчени на живо. Заради това ще направим сега още един репортаж, да видя защо пак ме лъжат и манипулират и да видя къде е този ценоразпис тук на касовата бележка, къде са ви дали за прехвърляне на тази предплатена карта, като плащаш за нещо, не знаеш какво получаваш накрая. Ти манипулират по брутален начин. Вчера една тук тунта ликва ще ми вика, че по-добре майка ми да е инвалид. Не се представите. Да, глуха, за да не слуша глупостите. Тия падарите тук, къде дойдох и почнаха ме дърпат. Сега какво ще стане? Ето е госпожата, където ме обижда по брутален начин. Съжалявам, но пак съм тук, господин менеджерил. Дали какво имам право? Айде, звънка, викай пак падарите. Искам да знам, господине, тая служителка, имената и нейната длъжност. Обиди ме по брутален начин вчера тук в присъствието на вашата служитка Митова и двамата охранители. Пак ти казвам, нямаш право да ме снимаш. Ако имаш какво значи, че е по-добре жена ми, това майка ми да е глуха, да е инвалид? Естествено, че не. И аз имам родители, как мога... Така де, но казахте ли, че по-добре да е глуха, за да не слуша? Да, защо трябва да слуша това, което правите вие? Добре, това не е ли брутална обида, как може да кажете? Да злорадствате, че майка ми е глуха. Ма това са глупости. Как глупости? Какво казахте? Какво означава думата по-добре да е глуха? Първо спри да ме снимаш, пак ти казвам. Не, няма да стане, господин управителю. Може пак да почнете да ми се репчите тук, да ми казваш, че имаш топки и... Не ползвай това сега в момента. Значи пак като снимаш видео се правиш на отворен. Не се прави на отворен. Добре бе, като смяташ, че съм отворен, пак ти казах. Не ми говори на Б, ако обичаш. Значи ти започна да ми говориш на ти. Не съм... Това е част от обращението. Б не означава. Това е невъзпитано, ми говориш на Б. Добре, господин менеджер. Няма да ви говоря на Б. Така добре ли е? Което е. Ясно ми е. Значи, мен трябва да ми е ясно твоето поведение. Говорим на ти, първо сме си говорили на ти, защото сме си дали позволение един на друг. Добре, хубаво, ама начина по който ми говориш, бе, човек. Ти ми заповядаш в момента. Ясно ли ми е? Аз съм твой служител. Нещо се обърка. Ама и ти не си... Аз къс съм ти на тебе да ме снимаш и ми задаваш въпроси. Пак ти казах какъв си ми. Че те снимам. Снимам не в твое лично качество. Нямате право да снимате. Добре, вие чели ли са Конституцията, бе? Откъде на къде корпоративният интерес ще определя правата на гражданите? Добре, исках да знае нейните имена и тук във връзка с услугата, която ми предоставихте, касовата бележка, да задаваме един-два въпроса и толкова, да си хода. Просто искам да знам нейните имена. Къде е баджа? Нали трябва да има бадж в момента? Къде е бадж? Ето вие нямате бадж, вие нарушавате установени норми на поведение и отказвате да се представи. Добре, искам нещо нередно, че искам да знам имената на твоите служители. Това не е нередното, което искам. Значи нямаш право да ме снимаш, нямаш да говоря. И пак, не, имам право. Пак казвам, една частна фирма не може да определя поведението. Може, ти си в момента в частна собственост, не си у вас. Добре, тук има ли камери? И? Откъде на къде вие ще ме снимате? Аз не мога да снимам. Няма право да правиш видеозапис. Ама няма такова нещо, нямам право. Напротив, има. Няма такова съгласие, прочетете тази конституция, бе. Изрично е написано уведомление, знание, несъгласие. Човек, ти живееш за това да си качиш видеото... Не живея... Стига, бе. Добре, айде сега. Какво правиш? Пак вчера те питах. Казах ти, добре. Камерата ми говориш за топки и за нещо. Ама ти го каза това вчера, не каза ли го? Човек, ти каза... Нали го каза, че имаш топки? Ти го каза това. Пускаш си камерата и обичаш да ходиш да... Защото каза и спрех телефона и почна да ми крещите всичките като... Чакай, добре, вчера... Спрех ли? Като говоря аз, защо и ти говориш върху... Ама защото отмесваш темата. Ама ти отмесваш, ти обичаш само да говориш. Като говориш като една латерна, какво правиш? Не, опитам се да установя какви са фактите и обстоятелствата, бе, човек, че има проблем. Не се опитваш. А какво правя? Нищо не правиш. Нищо не правя. Проблемът е, че нищо не правиш. Добре, бе, да ме обиждат по брутален начин, ето тя призна, че го е казал. Не е обида. Какво е признала? Че каза, че с желание и това, че се е случило, че майка ми има загуба на слух и по-добре да е глуха. По-добре да е глуха. Това какво означава? Нали току-що го потвърди? На запис. Ето защо правя запис. Защо лъжете? Какво се прави? И мигаш. Ама тя току-що го каза тук на запис, бе, човек. Че го потвърдихте, че казахте, че по-добре майка ми да е глуха, нали? Ама тук има запис. Вие го потвърдихте преди малко. Значи така. Не, потвърдихте го.
Конституцията, наши член 32 какво пише? Викате пред нея. Вие мислите ли за тази жена? Добре, какво казахте? Каква беше репликата? Ива, Няма да се разправя. Ето виждате ли отказва. Добре, да кажете каква ви беше репликата. Като не сте го казали. Следен, фотографиран, филмиран, записван или подлаган на други подобни действия без негово знание. Знание. Въпреки неговото излично несъгласие, освен Така. в предните... Я прочети втората линия сега. Продължи да четеш. Те там, където четеш Конституцията. Не, превъртай. Същия член. Не бе, където чете текста. Това Конституцията ли прочете? Не, чета го от това, от Google. Нали да ме питаш кое? Аз ти казвам, следващата линия прочети. Коя линия следваща? На този член, където прочете това. Нали търся линията? Ти ли знаеш аз какво гледам или аз знам? Добре, хайде търся. Какво добре? Само знаеш да си латерна, бе, човек. Дръж се нормално. Това правя, бе. Аз веднага ти казах, ти почна да превърташ телефона нагоре. Каквото го превъртам? Защото това ти казах, прочети следващата линия на същия член, където беше. Човек, ти, какво ти става? Сериозно? Добре, виж сега. Дай по същество. Това е ценоразписа на... Какво ти е съществото на тебе? Това е ценоразписа на А1. Тук касовата бележка, когато взех вчера ми я издадохте, пише, цитирам, защото аз не знам какво съм ти купил сега, пише предплатен пакет А1 за смяна SIM 3 48K Какво значи това? Какво е това? Какво означава? Човек, бе, не. Тебе питам, аз защото не знам. SIM карта означава, господине. Тук пише пакет. Кой е това пакет? А1 пакет. Предплатен. Така къде ми дадохте само една пластика? Примерно на кой предплатен пакет съм? На стандартен ли там, защото аз видях там сумите пакети, обаждам се на Звезда 88 и те ми казват... Човек, ти се обаждаш и на Звезда 88 и говориш, не бива ли опитвам се да разбера какво съм купил, бе, човек. Тук никъде не пише. И виж, тук ценоразпис, защото служителката ми каза, че ми взима тия 15 лева, 14,89 за прехвърляне на номера. Нали така? Нали за това сте ме таксували? За прехвърляне на номера във вашата мрежа. На предплатена карта сте ми взимали... Човек, това е такса. Чипа струва 14,90. Добре, самият чип струва това, е упоменато, името на чипа е това. Добре, това е на карта SIM. Тя ми каза, че това е... пакет. Какъв е проблема? Кой е предплатен пакет? 8 лева има ли включени в него? Човек, ти преминаваш от Vivo.com в А1 на предплатен пакет. Да, точно така. Трябва да ти дадем тази SIM карта. Като имаш някакви въпроси, се обърни към централата, напиши си едно искане и си готов. Добре, ти в правото си на какъв идваш да спориш? Искам да уточня нещата, бе, човек. Сега. Ти титуляр на договора ли си? Нали аз го направих това нещо? Това е майка ми. Да, майка ми. Не съм майка ми. Където беше вчера тук. Не съм. Отговарям. Не съм титуляр на този договор. Чакай, добре разбрах. Като в лицето на какъв се появяваш тук? Не представляваш. Търсиш си известност във Фейсбука ли? Не, искам да уточня за какво платих. Аз ги платих тия пари. Вчера. Откъде да знам, че ти си ги платил? Аз мога да съм платил и аз на майка ти сумата. Добре, да ме трябва да претендирам за нещо ли? Добре, просто питам за какво е платила майка ми. За SIM карта. Добре, чакай да те питам нещо. Спри да ме снимаш, бе, човек. Вчера спрех и започна да ми викаш. Аз пак мога да ти викам. Къде пише в Конституцията, че аз не мога да ти крещя? Добре, ето хората да видят как се държат служителите на едно. Какъв е проблема? Да, се даде гласност. Обществено. Вижте, тук има кабели, този крещи, онзи измамник, третия. Добре, ти има ли някой човек за теб да... Добре, искам да уточня някои работи, бе, човек, и да не си губа повече времето. Тук пише, защото тая цена не я намирам в ценоразписа ви. Станеш репортер, иди в BTV новините. Добре, бе, дай да говорим нещо конкретно. Искам да видя ценоразписа ви. Къде е упомената тая сума? Тук трябва да имате ценоразпис. Има ли за нещо да не се фащаш? Има ли, бе? За кое да се хвана, бе, човек? Тук пише 14,99, а тук пише 14,89. За какво съм платил аз? Ти що си толкова интересен, бе? Интересен. Отказвате да ми отговорите. Добре, а как се изписват тия SIM карти? Мога ли да знам? Защото тук ми намерисва на престъпление от общ характер. На данни за такива. Вчера каза по време на записа, че тази SIM карта, която ми дадохте в понеделник, е имал проблем с изписването и. Първо, обаче ви ми я дадох. Ето пак същото. Това е много удачен начин. Ти си търсиш за всичко проблем. Ясно е. Много удачен начин. Изгасете телефона, ако обичате старши полицай Петров сама се даде. Изгасете телефона. Не мога да го изгася. Това е моята защита на правата ми. Имам законово основание да го излъчвам в момента, защото по Конституция имам такова право, господине. Да говорим с вас искаме. Добре, няма проблем. Спрете записа на телефона, да разговаряме, после си снимайте. Добре, ще се дават някакви лични данни или какъв е проблема? Защо трябва да спирам телефона? Искам да проверя сертификата.
Добре, отговорете. Личната ви карта си. Кое е законовото основание на вашите действия? Вие сте в момента действия като полицейски служители. Добре, няма проблем. Но кажете, какво е вашето законово основание, защото вашите действия трябва да се базират на закона. Не говоря за непредставянето. Добре, няма проблем, ще дам личната карта. Просто питам на какво основание трябва да спра телефона си. Вие както аз се обръщам с вас. Да, на вие говоря, не съм се опитал на ти да говоря. Просто искам да знам какво. Заповядайте. Кое е законовото основание да спра телефона и това и ще го спра. Чакайте да се обадим. Добре, чакаме. Ама просто спрете този телефон, защото не ми е приятно да ще говорим и да снимаме. Господине, аз не ви снимам ваше лично качество. Аз се ви снимам с едно крас. Няма никакъв проблем. Какво правим, като се снимаме? Трябва да решим проблема. Да, точно. Но той трябва да бъде по обективен начин решен. Но не е със скандал. Нали? Да. Ето виждате за какво съм дошъл. Във връзка с... Не сме компетентни да... И това е, какви са ми мотивите? Какви са ми мотивите на посещението на магазина? На едно. Няма проблем, значи не мога да правят хората на маймуни по такъв начин. Вчера вода майка ми. С две думи, не с... Да, с две думи. Исках да прехвърля майка ми от Viva.com, от сметка, понеже станаха много високи такси, да дадна едно на ваучер. Първоначално госпожата тук ми отказа на ваучер, защото не можеше да вземе естествено комисионна от това. И станаха скандали, изведнъж намериха сим-карта. Свободна, казваше, че няма сим-карта. И след като дойдох 1 часа, ми дадоха една пластика. Обаче тя не е описана в това заявление за прехвърляне на тия месечни услуги. Изведнъж се намира такава пластика. Аз искам справка от господина, понеже е управител, да ми покаже от кодовата програма, за да се аз убеда, че наистина не са имали в момента на склад такъв ваучер. Нали, за да ясно, че не ме лъжат. Той отказа да ми даде такава информация. Добре, хубаво. Да, пускам си, да, подготвяме. Нали, за две думи ви обяснявам какво става. Но това искам да ви кажа, те ми дават сим-карта, пластика, свободна, която не е описана. На следващия ден, като идвам, те си я взимат. Взимат си сим-картата, като идваме да подписаме с оправданието, че е била дефектна. А господина каза, че е имало проблем с изписването на тази сим-карта. И моя, вижте, много интересен въпрос, това са сим-карти. Как е изписана, как е напуснала тази сим-карта търговски обект при положение, че не може да бъде изписана? Така, ще дойдете ли с нас в районата да го решим този проблем? Никакъв проблем. Ние ще ви го решим, щом като други не могат да решим. Ама няма проблем, аз за това ще си пусна жалба. Аз ще за това си пусна. Вие не сте написали. В момента я пиша. Ето установяваме. Вземете тия документи, Напишете си с нас, вземете документи, вземете си жалбата, ще си я напишете и ще си я донесете. Да, нали само да уточним, не ме задържате в момента, а просто ме каните да дойда. Добре, уточняваме, някакъв проблем. Никакъв проблем, аз съм всеки ден в полицията. Няма смисъл Никакъв проблем. да дигате скандали. Ма не, аз не искам да дигам, аз събирам доказателства, господине. Това са доказателства, които ще ги приложа съответно до ГДНП, защото охранители, които дойдоха вчера. Ема аз ги пиша. Именно за тази жалба трябва да има доказателства, нали? Ако има основания за престъпление от общ характер, боравене в компютърна система, което е тежко. се докаже. Това. Отиваме след това в прокуратурата, пиша. Ама да ме правят на маймуна и да манипулират и лъжат по брутален начин, да обижат майка ми, вика по-добре да е глуха, ама да не слуша глупостите. Какви сте работи? Това не е нормално. Какво говорим? Как не да пусна телефона? Какво да правя? Другия начин, аз ви казах, не дигате скандал, пишете си жалба където трябва и със сигурност... Ама именно, пак ви казвам, аз събирам доказателства за тази жалба. Да вие сте ги събрали тук. Именно, сега исках да я попитам тази служителка, защото това беше присъствието на охранителите. Аз им записах имената. Да, които дойдоха от София, но те са свидетели на това нещо. Но не предприеха никакви действия по закона за частната охранителна дейност, където е пишено, че те трябва да спазват Конституцията. Тия правомощни сега ще идат в ГДНП. ГДНП ще идат на жалба, защото там е... Ама те осъществяват дискриминация спрямо мен, защото един път казват, ама той управител каза, че вчера като си едва ли не е малко проблема, сега изведнъж има. А те не са били свидетели. Обаче аз му казвам, че той не изпълни служебните си задължения, а охранител ми казва, аз не съм бил свидетел. Значи един път не е свидетел и приема за това, че всичко е било наред, а после не е бил свидетел. Това е чиста дискриминация. И отива в Комисията за защита от дискриминация. Аз със сигурност взема посещение, че ще върна, защото хора пишат жалби и след това всичко е наред. Не се знае колко е наред. Знаете ли, че им карах данс на проверка? На тези същите едно е преписката от прокуратурата отдел от Кафлан. Ето уведомявам.
Случайно да знаете тия кабели къде са на едно в момента на... Това няма нищо лошо, че си ги вкарал. Именно! Ама искам да кажа, че прокурора да се задейства за това нещо няма как да стане, ако аз нямам достатъчно данни в жалбата, нали сещаш? Една проверка не е излишна. Ама именно, това от ДАНС, нали, тук така... Други служби там. Така да, искам да кажа. Самия факт, че се назначава такава проверка, означава, че има достатъчно данни в сигнала прокурора да се задейства. Нали? А те под какъв предлог са отказали за това? Не, за ДАНС ли ме питат? Не, за какво са ви... Значи, само време, че това става въпрос за сим карти, които не знаем как се отчитат и се изписват, които могат да се вършат и телефонни измами. Това оригинална пластика ми дават. В първи момент ми я дадоха, но пак ви казвам, тя не е описана в заявлението. Ето ви доказателствата. Да, не беше описана. И втори път, като дойдох, защото те имаха стремеж да прикрият този скандал, където отказаха. А вие на него им искате? Да, тя е на майка ми, аз просто я вода, жената е... Трябва да я придружавам, нали, не може да се оправя сама, защото има значителна загуба на слух. И трудно се движи. Нали, аз естествено се разправям за това нещо. И те, понеже искат да прикрият по някакъв начин това, че са имали такива пластики към 11 часа, когато съм дошъл, когато ме разкара и ме отказа тя, нали, да бе прехвърли на ваучер. Понеделник на 10. И това им стремежа. И тук, по всяка вероятност, сега тези неадекватни действия на тия служители, защото това са доказателства. Имам снимки и всичко, на какво ми е дадено, това са документи. Това е манипулация на електронна база данни и на компютърно престъпление. Тежко престъпление. Затвор до 6 години. Глоба до 10 000 лева. Ако е с корисна цел, алинея 3, 7 години затвор. И само да уточна, за какво стана въпрос? Защото това са, ако тръгне до съдебно производство, този запис отива като доказателство там. С всичките метаданни тук, нали, кога е направен запис и всичко останало. Нали, вие като служители. Не виждам нищо лошо, що се отказа на жената. Това. Защото няма спечелят пари. Не, от ваучера. Всеки, който си говори, си плаща, ама. Не, от подписването на договора на служителката. Не е интерес от това нещо. И той си го потвърди шефа. После, ама вие... С техните договори, че не ги знам, ама винаги, като съм ходил, съм си взимал от там. Ама не мога да манипулира по такъв начин. И после, що си взимаха тази сим карта? Тая е дръпна от мен, ама тя вика и тая дефектна била. Значи един път ми я дават. И даже добре, като не е описана, защото тогава те не подписахме това споразумение при липсата на тая сим карта. Да. След като тя не е необходима в момента по попълването на това да си взела, по служебен начин телефона, по телефон, нали, този номер, да го въвела базата данни и при положение, че тя не се разпечатва тук в заявлението. Да го прехвърлите номера. Да, добре, обясняваме ли, защото това има значение за сим карти, господине. Начинът на изписване, това са сериозни неща. Това е огромен оператор в България. Изписване на сим карти. Безконтролно, неадекватни действия. Нали разберете за какво ви говоря? Може да се сетите, вие сте полицейски служители. Знаете телефонни измами как се вършат? Ние разбираме за какво става. Не е нужно скандалите да се правят. А това са документи тук, това са доказателства, господа. Не е нужно да се обаждат на 112, ще има скандал, разбирате. Аз на 112. Ама не съм се обадил аз. Няма, те се обадят. Тогава какво? Той ми казва, че аз съм се обадил. Хубаво, ама не съм се обадил аз. Не сте вие, не казвате. И кое е престъплението сега? Няма престъпление. Ама име, като няма, ще се обадили това на 112. Ние трябва да решиме. Добре, айде. Дали няма. Ето, не виждате, излагаме ви каква е фактическата обстановка. Няма как да не отиде. Добре, искам след това да видя прозрачна проверка във връзка с това, че мен ме набеждават в престъпление по този начин. Където трябва и това проблема не е. Аз ги пиша, нали виждате какво става? Няма правят на маймуна, бе. Добре, като те ги правят тия скандали. Аз ли ги правя? Какво да клекна пред тех и да си подвия опашката и да си тръгна? Защото корпоративният интерес. И цял България го защитава. Това ли да направя?